Всички свети са по Божията благодат, с вярата, с любовта, с надеждата и благодата Божия, която са устояли при мъченичество, при изповедничество, при отдаване живота си за Христа и за църквата. Намираме се в храма на свети Николай Нови Софийски, загинал за вярата си мъченически през 16 век. Този храм е построен в негова чест в края на миналия век, осветен през 1900 година. През 1966 до 1969 година е изографисан, като са изографисани и образи на български светци. Пространното житие и службата на свети Николай Нови Софийски се намират в сбирката на Църковния музей, който сега се намира в нашия Църковно-исторически институт и представляват една твърде драгоценна старина, свидетелство за мъченическия подвиг на свети Николай Нови Софийски и за книжовната традиция през 16 век у нас. Изображения на свети Николай Нови Софийски се намират и в други църкви в околността, например в манастира в село Курило, което сега е Нови Искър, както и в моето родно място, село Мрамор, Софийско. Свети Николай, заедно с свети Георги Нови Софийски, са едни от най-тачаните български, новобългарски светци, новомъченици и техният подвиг заслужава да бъде отбелязван, както и отбелязван, с подобаваща почет и тази почет да пребъде във вековете.
светостта по принцип е християнска традиция, но предишната неделя ние чествахме неделя на всички светци християнски, а тази неделя, която предстои, е предназначена за българските светии. Това разделение има своето значение, защото в историческия живот на българския народ християнството е играло основна, много важна роля. И това е подчертано даже от нашият историк, отец Паисий Хилендарски, който казва, че българите трябва да се гордеят, защото от всички славянски народи те първи са имали свое царство и свои патриарси, и казва, и за първи път от българите просияха светии от славянските народи. До сега ние знаем обикновено за старите български светии, чието жития и служби са издавани, преиздавани, превеждани и прочие. По-малко са известни именно новомъчениците и светиите по време на турското владичество в България. Покойният левкийски епископ Партений публикува две книги «Жития на български светии» 1974 и 1979 година, а доктор Маню Стоянов отпечата едно изследване за български светии и мъченици по време на турското владичество. Сега, това са първите общи списъци и сведения за българските новомъченици. Аз бих желал да подчертая именно разликата между старите светии, които са живяли, да кажем, в Българско свободно царство, които са имали подкрепата на българската държава, на българските власти. Те са строили манастири, писали са кодекси, писали са необходимата или са превеждали, или са писали нови съчинения по християнска тематика. За разлика от тях, по време на турското владичество вече обстановката е съвсем различна. И тук е било много важно да се отстои християнската вяра, а успоредно с нея и българската народност. Защото имайте предвид, че и на български, и на гръцки този, който промени вярата си, се нарича потурчване, на гръцкия туркепсо, по същия начин. От друга страна, искам да подчертая един малко известен, но той е съвсем логичен факт, че тези, които са приемали исляма доброволно, са се ползвали с много привилегии на властта. Вижте, първо, българският народ като завладян в робско положение, действително, не е имал право да язди кон, не е имал право да носи шарено облекло, цветно облекло. Напротив, този, който приеме исляма, е можел именно да язди на кон, да носи оръжие. На българите е било забранено да носят оръжие, да има богатство и така нататък. Докато другите, които са били наричани рая, са били без права, с много тежки данъци, повинности и прочее. Така че самият този факт е достатъчен да покаже, че имаме действително доброволно приемане на исляма, но то е предимно, и това не е някакво идеологическо, предимно от по-заможните, тези, които са имали големи богатства, тези, които са имали дворци, не желаяки да се разделят с тях, те променят религията си и стават съучастни с новата власт. Свещено мъченик Георги Софийски най-нови се родил в София от знатни родители българи Иван и Мария. Нарича се най-нов, за разлика от другия мъченик Георги Софийски нови, чиято памет се празнува на 11 февруари. Юношата Георги се научил да чете и пише и любимото негово занимание било да чете Светото писание. На 25 години той осиротял от баща си. Понеже момъкът се славил с необикновена красота и добродетелност, турците, както обикновено постъпвали в такива случаи, пожелали да го привлекат към мохамеданската вяра. Като не успели да постигнат това с лицемерна благост,
Те на сила навили на главата му свещената за мухамеданите зелена чалма и го провъзгласили за мухамеданин. Оскърбеният Георги хвърлил на земята натрапената му чалма и я стъпкал. Тогава озлобената мухамеданска тълпа го предала на кадията. Нито съблазните, нито обещанията за високо служебно положение, нито жестоките мъчения не могли да сломят непоколебимата твърдост на неговата християнска вяра. Съдията заповядал да режат тялото му на ивици от главата до нозете и получените рани да бъдат обгаряни с запалени свещи, от което тялото на мъченика така пламнало, че не се виждало лицето му. Но всички усилия се оказали на празни. Последвала окончателна присъда на съдията Георги да бъде обесен на главната стъгда на тогавашната София, където имало пещ за топене на желязна и медна руда. Заповедта гласяла още: тялото му да остане на бесилката три денонощия, за да почне то да се разлага, та да бъде оборена вярата на християните в възкресението на мъртвите. Обаче изтощен от дотогавашните страдания, страдалецът умрял в ръцете на палачите преди да го обесят. Въпреки това, те го окачили на въжето, за да изпълнят присъдата. Три денонощия тялото висяло на бесилката, без да настъпи разлагане, а напротив, устъгдата се носило необикновено благоухание от светите мощи на мъченика. Майка му седнала под бесилката и прегърнала в скута си нозете на сина си. Така тя прекарала трите денонощия. Обесването станало на 26 май 1530 година. Едно ги обединява всички. Това е вярата в Христа, това е християнската вяра, от която те не се отказват. И това е българската народност, тъй като те са свързани едно с друго. Както ви казах, ако човек промени своята вяра, той трябва да промени и своите навици, своя живот, своя начин на живот, тъй като ние сега живеем в едно съвсем различно общество. На времето, а това е продължавало с векове, непрекъсната традиция, на всеки празник, всеки християнин и съответно всеки мюсюлманин е отивал християните в храма, мюсюлманина в джамията. Освен това, било е задължително носенето на отделни елементи на облеклото, които са отличавали големеца от победния, ергенина или девойката от женените. Въобще социалните и полови, и възрастови, и всякакви други неща. Имало елементи, по които са се правили разлики между тези неща. И следователно, както казах, този, който приеме религията на господстващата държавна власт, той можел да се ползва с редица привилегии, с редица облекчения, да, за разлика от другите. И въпреки това, ние имаме примери на доблестно отстояли своята християнска бащинска вяра, затова те са били измъчвани жестоко. Сега, това е, да, това е което се вижда, това е което е записано. Интересуваме да кажем каква е била картината на монашеския живот. Имало ли е монаси, имало ли е скитове, учелници, които са живеели откъснато от света? По това време става въпрос. Защото такива в житията, струва ми се, не съм срещал, в житията на новобългарски. Сега, не само в литературата има сведения за това нещо, но напоследък гръцките колеги направиха много изследвания специално за светогорските манастири като една школа и подготовка, даже ако щете, на новомъченици. Да. Значи, повечето от новомъчениците са преминавали през манастирите и там са първо са четели жития на други новомъченици. Първо, вие знаете, че даже ако вземете по-старата наша литература, какво огромно влияние на Петко Рачов Славейков, да кажем, са оказали житията на светиите изобщо. Да. Тъй като това е едно основно четиво. Но, отивайки в манастирите,
Те там се срещат с духовници, които им показват тези жития. Четат им ги, дават им примери. Сега, по-ревностни християни, които желаят да не само да покажат своето християнско, как да кажем, своята вяра, но и да я демонстрират, да я покажат пред другите. Да, че ли това присъства в по-голяма степен в, през техния живот? Тоест, винаги завършва с физическа смърт. Да. Почти винаги това е някакво обща закономерност, която се усеща в... Разбира се, вижте, но именно аз подчертавам другия по-малко известен факт, че някои от тези новомъченици са решавали сами доброволно да се посветят на мъченичество. Разбирам. И те отиват и демонстративно заявяват: аз съм християнин, нашата вяра е правата, вие не сте прави, и те започват да го мъчат вече. Да. И той е длъжен да изтърпи редица мъчения и да покаже правотата на своята вяра, и имаме редица примери в такова отношение. Разбира се, имало е случаи на хора, които не са можели да изтърпат тези мъчения. И за това е имало в светогорските манастири старци, специално подготвени, които са предупреждавали такива кандидати, че мъченичеството е подвиг, но той не е даден всеки му. Да. Защото ще има жестоки изтезания, ще има мъчения, не всеки може да ги издържи. И затова предупреждава, че трябва да прецени дали действително ще пожертва целия си живот с толкова мъчения, да не би да се покаже слаб и да не устои на всичките тези мъчения. Един от многото български светии е свети Климент Охридски. Свети Климент Охридски е първият наш учител, просветител, първият български епископ. И в негова чест, както виждаме, се гради нов храм в столицата, жилищния комплекс Люлин. Той е по численост, може би, колкото един окръжен град. И слава Богу, че тази възможност се яви и се съгражда нов Божий дом, нов храм. Може да го видим тук пред нас. Строежа започна през 1994 година. Основният камък беше положен на 17 септември.
Бих искал да подчертая, че храма е на две нива. В 5 метра под земята е съграден параклис, който е посветен на света София вяра, надежда и любов. Добродетелите, без които човечеството не може да съществува. Тоест, трябва да бъдем мъдри, трябва да притежаваме вяра, надежда и любов. Слава Богу, храма е почти готов. Това всички можем да видим, но предстоят довършителни работи, които първо отнемат много време и второ изискват много умение, майсторство и трето също не е за подценяване, че са необходими и финанси. Благодарим на родолюбивите българи, които до този момент откликнаха на проблема и се претекоха като кой според тяхните възможности проявиха дарителско чувство и помогнаха до този момент храма да бъде съграден в този вид. Същевременно не е късно, дори и на финала, при довършителните работи, който желае и е пропуснал до този момент да се включи, може да го стори, като дойде на място тук, да види какво е съградено, какво е построено, какво има да се строи и да стане съпричастен на градежа на Божия дом. Живея недалеч от храма и в продължение на няколко години наблюдавам как с дни и часове този храм расте. В течение съм на перипетиите, през които е минало църковното настоятелство во главе с отец Ангел Янаков през тия няколко години. И мисля, че сега е момента да призова и нашата общественост, поне в последните дни, преди до изграждането на храма, да даде своята лепта, да впишат всички имената си в тази наша строяща се българска светиня. Още преди 12 години започнах да събирам сведения за всички български новомъченици по време на турското владичество. И 86-та година ги предложих за отпечатване, но се получи малко странно явление. Мои добри колеги препоръчаха просто това да бъдело критично издание. Този, който разбира, трябва да знае, че едно критично издание се прави, когато авторът има възможност да събере всички преписи на всички жития, за които се разглеждат, да посети страни с богати библиотеки, където има възможност да се прегледа и сравни всичко, а това в нашите условия и в България е невъзможно. Затова аз предлагах и сега предлагам, ако се намери някой, който би желал, да издадем, да отпечатаме на български език жития на българските новомъченици от 15 до 19 век. Тук за първи път са събрани на едно място житията на около 30 българи, които по време на османското или турско владичество от 15 до 19 век са показали и са доказали своята преданост към Христовата вяра и към българската народност и са дали пример на своите съвременици и на бъдните поколения, че християнството и българската народност са нещо, което заслужава
даже да бъде положен един живот за тях.